Здравейте! Добре дошли в новото ни YouTube видео. Днес ще наблюдаваме как протича правенето една от нашите чанти. Как можем да съчетаем ръчно плетена чанта, giveaway, специална поръчка, още интересни теми в тази област. Виждаме, започваме да плетем на пръсти. След това добавяме детайли и... Здравей, това е Роси, творец по душа, която днес иска да ти покаже новото попълнение от пролетно-лятната колекция. Това е чанта с красива лилава брошка, която се маха и може да я използвате на друг аутфит. Чантата е плетена само на пръсти. Ако искате още такива видеа, оставете ни един лайк и ни последвайте. Чао! Нещо ново от нас е и първият ни giveaway, в който ще има не един, а цели двама победители. Първи ще спечели млечно-бежова ръчно изработена чанта, изплетена само на пръсти, а втори ще получи ваучер за минус 15% при покупка от нас на избрана от вас чанта. От старомодни предложения с елегантни детайли, пухкави чанти от тип букле в най-различни цветове и вариации, кръгли чанти от тип орео. Всички тези модели с детайли, giveaway, мнения от клиенти може да видите на нашата Instagram страница, като сканирате QR кода, показан на екрана. Следва да ви покажем и една идея за аутфит за една наша чанта, която е в наличност и можете да си я купите, като тя ще бъде при вас в рамките на 2-3 работни дни. Друга услуга, която предлагаме, е да си създадете собствен дизайн, който ние ще структурираме и ще направим ръчно изработена чанта, която ще бъде точно по ваш вкус. На клипчета се вижда една чанта, поръчана от редовна клиентка по нейн вкус. Тя се консултира с нас, ние насочихме и направихме тази уникална чанта, с която няма да остане незабелязана. Ако искате и вие да притежавате чанта, направена за вас, ни пишете на лично съобщение във Facebook, Instagram и TikTok. Навсякъде се изписваме по един и същи начин – Rose Handmade Bags. Последвайте ни за още видеа.